Добро утро! Започва ново. Добро утро! Днеска е вторник. Така, аз още не мога да се събудя добре. Днес е вторник, да. Днес сме 28 ноември. Сега е някъде около 8 часа, предполагам. Това е най-свежият човек в семейството. Който ни буди всяка сутрин. Преглежда домашната документация, докато ни домакинстваме. А сега ще направя палачинки, сядаме да закусваме с Ели и ще гледаме поредната серия на Игри на волята. Татко и Олза за последен ден е на хотел заради корона и днеска вечерта вече ще се прибира трайно, затова майка ми беше на гости. Днеска ще бъдем пак заедно, това ще бъде поредният влог от съвместното прибиваване по време на карантината на тати Йон. А е хубаво и че тати Йон вече оздравява и ще може да се върне днес, така че всичко върви към положителни неща. Да. Аз ще правя сега палачинки. Почва приготвянето на палачинките. Вече огладнях. Не знам защо, напоследък всяка сутрин съм много гладна. Дните, когато не ходя на работа, съм изключително гладна. Лия се бунтува отзаде нещо. Когато не се е наспал добре човек, мисля, че обикновено поне при мен е така. Съм аз гладна. Аз се наспах. Когато съм само вкъщи, съм повече гладна сякаш. А и когато си вечеряла по-рано, макар че ние сме нашите. А, вчера ядахме. Аз съм забелязала от друго. Като си ял късно вечер, си вече по-гладен да, сутринта. Да, и това го има, и това го има. А, да се оплача. Няма Игри на волята все още. Пише, очаквайте на 28 в 23 часа. Бобче, бобче. Айде. Ти отивай при бобче. Да добавя, това са палачинки без сол, за да може и Бобчо да еде с нас. Едно яйце, увесено мляко, вода и толкова. И брашно. Станаха трички до тук. Може би още две ще бъдат готови. О, супер! Те са много големи, те. Да, да. Ми, може би по две на човек ще сме се нахранили. Да, да. Това ни е подарък от Кристина, българска книжка. Много е сладичка. И отзад имаме огледалце. Ето така. Готови са палачинките. Ето го нашето кафе. Орзо. Този вариант купи Ели сега, но аз не намирам някаква разлика особена между вкуса, да, другото беше подобен. Орзо купо. Друга подобен фирма. Вкус. Хубаво е. И ако някой иска, може да се добавя от много е вкусно, увесено, увесено мляко. Много е хубаво. Далия. Ето. Но веднага видя камерата. Отново сме трите грации. Аз след малко ще трябва да отида в болницата на поредния преглед за ръката ми. Вече мина един месец. Сега хапваме палачинките. Аз си мислех, че Лия много ще хареса, защото е нещо, което може да го хваща. Нещо не особено доволно от палачинката. Май не е гладно още. Пихме мляко сутринта. Може по принцип този час вече огладняла. Спи ли са, не или харесват, нямам идея. Солен вариант с меродия и червен пипер и малко сол. Имаме една макаронена салата в корейски стил, която е с майонеза, с стафиди, морковче. Ехе. Те много го правят такъв панчан странично ястие. Тръгнах. Дано да мине всичко бързо, че да се връщам бързо. И най-вече да се оправя бързо с автобусите, защото трябва да се чака една връзка.
прегледа мина бързо, ръката ми е наред. Вече след 3 месеца ще дойде на преглед, а след една година, всъщност на следващия юли месец началото, ще ми махнат пирона, така да се каже. Казах, че вече дори мога да започна да дигам тежести с ръката си, че всичко било като нормално. Но още трябва да си раздвижвам ръката в вдигане нагоре. В извиване назад и напред е добре, но трябва още да се раздвижа ставата в вдигане нагоре. Това беше като една забележка и пожелание. И изискване по-скоро. И сега се прибирам. Дойдох при Ели. Ето, вижте, вече съм с готварската престилка. Захващам се да готвя. Взела съм един корейски вид спанак. Сега ще ви го покажа. И смятам да направя лук заедно с този спанак. Повечко лук. И с спанака заедно за душение. Морковче и ориз. Това ще бъде яденето. Нали съм направила едни топченца с варено картофче. С едните са с морковче, а другото с печена чушка. Ще ви ги покажа и тя. И сега да видим какво правят Ели и Лия. Играят си. Тя скоро стана, пи малко мляко, нещо преди малко падна и се оплакваше на мама и плачкаше. Аз се захващам за готвенето. Ето ги топчанцата. Аз съм ги завила с нейлоново фолио отгоре, за да не се пръшат и да не изсъхват. Това е картофче с морков и мъничко масълце. Всъщност това е чушката с картофчето. Обърках се. Това е моркова и картофчето. Те са по-бледо-оранжеви. И в средата, по края са тези, които са с картофче, морков и масълце, а в средата са с зехтин вместо масло и мъничко сложих джоджен. Съвсем малко за аромат. Нямат сол, разбира се, и едните и другите. Смятам яденето да го направя безсолно, защото може да хапне и от него Лия. Ще видим как ще бъде, после ще си го солим ней. Ето как изглежда корейския спанак. Той е като някаква зелка, като салата нещо. И с доста по-плътни листи от другия, мънички. Сега ще го накъсам, ще го измия хубаво и го слагам към задушаващия се вече лук и морков. Ето тук в тенджерата съм ги сложила на съвсем бавен огън с водичка и малко мазнина. Бобче, иде топче. Да. И аз задох малко на гости за час и половина някъде да видя какво прави Бобчо и Нели и Ели. И Бобчо си хапа едни топчета. Но като види камерата и малко се стъписва и забрава да яде. Тя от какво са направени тези топчета? Картоф морков, картоф пиперче, печено. Има ли малко масълце и джоджен някой от тях? Да. Еми, тя ги харесва. Те яди, яди. Тя ги разделя на парченца. Обича малък парченца да си хапва. Да? Я да ти дам от тези. Морков, че вътре има. Тя морков харесва. Морков и пипер. Морков яде. А, пипера майко го хвърли. Не го изяде. Не е ли вкусно? Ние ще изядем пипера, не се притеснявай. Ние обичаме точно пипера повече от морков. Тя и другите повече да хвърли. Да. Нарязах спанака и също от зелен лук пера и дебелата част. Първо бях я нарязала заедно с зрелия лук да се задуши. Това е спанака с зелените пера на зеления лук, един дебел корейски зелен лук. И сега лекичко ще задуша всичко заедно и слагам след това ориза. Може би ще бъде чашка и половина ориз някъде. И остава да се сложат и домати. За сега това е, после пак ще се включа да ви покажа нататък как изглежда яденето. Вече всичко е прибавено вътре, ориза е вътре, доматеното пюре и чесън съм сложила. Няма да слагам сол, защото смятаме, че Лия също може да си хапне от това ядене. Но ще сложа като подправка, освен чесъна, джоджен. Тоест, както се нарича в Северна България, гюзъм или юзъм, кой както го познава като подправка, като наименование. Мисля, че това е най-подходящото. Може и сушен копър, но тук нямам.
това, което съм донесла при Еди е... А, има и сушен копър. Магданоз само сушен най-няма. А, има и магданоз сушен. Всичко явно съм донесла. Иска да кажем нещо. Казва. А пък Джорджина там може би някъде е. Къде е това? Това е чубрица. Чубрица няма да слагам, тя не отива. А и червен пипер сложих. Изглежда много вкусно, особено когато си гладя. Още по-вкусно изглежда. Ето го Джорджина. Сега ще сложа малко от него. И копъра. Това за мен са си задължителни... Са връхчета от копър, беше. Връхчета от копър. Те за ясия от зелени продукти, зелени зеленчуци, смятам, че много вървят. Свикнали сме да ги слагаме, а пък магданоза, тя е универсална за мене. Може да се слага, смятам, на всяко едно ястие. Особено когато е свеж, ние нямаме тук свежи подправки, а тук ще ръсна и магданоз. Това е. Ще го оставим малко да си покъкри, за да набъбне ориза и е вече готово. А пък всеки ще се соли според собствения вкус, за да може Илия да яде евентуално. Вече всичко е готово. Яденето е готово. Направих едно бързо кьопуло. Лия хапна отгоре-отгоре. Не остана доволна много от моите топчета, но сега ще изпробваме дали би хапнала ягодка. Тя до края се донесе ягоди. Страхотно, много вкусно. Ягодата? Много вкусно. Само все пак трябва да е внимателно, защото тя е алерген по принцип. Само една ще да. Да, една за днеска. Ако няма никакъв проблем, тогава може да се ги хапва спокойно. Смятам, че няма да има никакъв проблем. Мисля, че съм давала пюре с ягоди. Пюре с ягоди. Ягода и банан съм дала пюре и не е имало. Да. Но сурова ягода е по-различно от преминала термична обработка. Харесва ли то това ягодата? Кой няма да я харесва? Такъв ароматен плод е ягодата. Хляба ни ще бъде багета, защото няма домашен хляб сега приготвен. Сама си го търси, а пък преди малко хвърляш топчетата на земята. Ами, ягодата е вкусно. Вкусна ли е ягодка? Много вкусна. Хубаво да беше. Вкусна ли беше? След обеда по-късничко може да хапне още, то ще се проличи дали има алергия към тях или не. Но след 2-3 часа или чест, според мен няма да има. И аз така мисля. Сядаме да хапваме ни. Така, дядо краси си, Адолия. Тя много му се радва. Много гъсти. Приятели. Да. Уа! Кой е това? Тя разбира веднага, ако се включи камерата. Искаш да се обува сама чорапа. Отваря го и ще го слага на кръчето. А сега искаше да обува майка си с нейното чорапче. Вие седни да покажеш как става. Трябва седнала. Ела, ела седни в мене и дай покажи чорапчето. Кажи, на кръчето. Как да слага? На това кръче. Да, ще стане, скоро ще стане. Прави опити да се храни сама и с лъжичка. Аз ще остане и тая вечер при Ели, защото Йонг се обади, че още една вечер ще остане в карантина. Така че и тази вечер сме заедно, а утре ще има едно специално приключение за нас трите жени. Опити на това кръче, на това кръче. Разтвори воде. Тя постоянно се върти и аз се въртя с камерата. Тук беше. Да, сега ще има игра с легото. Разнаси го насам натам. Движение да има, за да може пък след това да заспи добре. Добро утро от сряда. Разбрахте, че все още съм приели. Ще закусваме заедно и гледаме две серии на Игри на волята. Може би ще успеем да гледаме само една, защото отиваме на едно место, за което ще разберете кое е то във влога на Ели след моя влог. Много интересно. Предполагам, ще има много интересни и хубави кадри. А сега ние сядаме да закусваме. Ще ви покажа. Аз отново отидах до Пари Багет. Това е то спасението за бърза закуска. Ще си хапваме от Пари Багет нещата и ще гледаме
епизода. Обръщам камерата да видите какво е. Разбира се, нашият директор Лия се занимава отново с документацията. Винаги това е заниманието сутрин. Топлим и нейната закуска. И Ели си хапва сандвиче. Имаме едни много интересни соленки, които може да сте виждали и друг път в нашия видео, но те напомнят на българска закуска. Имат някакво кашкавалче вътре и са соленички. Сандвич. Кафенце американо взех този път на Елия, пък аз ще си кусам малко от нейното кафе, защото много хубаво ми замириса и после ще си направя моето не кафе-кафе. Играем толкова дълго време заедно. Тогава реши да... Дай нещо да държи. Тя е модерна от Америка. Лия, майко, тя това го еде добре ли? Вести ти ги се гроша за имунитет. Изписал му беше. Мама, го то ухвърли. Тръгваме с Ели и Лия, излизаме навън. Както ви казах, това ще бъде изненада във видеото на Ели, да разберете къде отиваме ние сега и какво ще правим. Вижте малкото сладурче тигърче. Паднахме, но няма проблеми. Айде, да ходиме! Тръгваме! Вече съм вкъщи. За мен това беше една по-различна седмица. Една седмица, в която бях заедно с моите две момиченца, Лия и Ели. Просто така се наложи от обстоятелствата. Заради това, както знаете, че тати Йонг беше се разболял от COVID и направи една такава саможертва, която е много разумна да отиде и да спи на мотел, за да предпазиме и Ели и Лия от заразяване. И ми беше много приятно, че имахме възможност да бъдем заедно. Краси също идваше някои дни, за да хапнеме заедно. Но днес вече тати Йонг се прибира в къщи и аз съответно също се прибрах в къщи. Тази вечер ще спя в къщи. И трябва да завърша този влог и да го кача. И си мисля какъв да бъде края. Освен това, че така правя едно обобщение на тази... От моя гледна точка ще я нарека прекрасна седмица, за това, че можахме толкова много да общуваме. Аз, както знаете, не можах много да общувам с Лия напоследък, заради проблема, който беше с моето рамо. Предимно Краси се занимаваше с Лия. Той седеше през времето, когато Ели беше на работа, така че аз сега можах да направя някакъв все пак мъничък реванш, за да мога да помогна в тези дни да седя по-дълго време, да съм заедно с Ели през нощта, защото не е приятно човек да седи, да си спи сам с малко бебенце със себе си, нали визирам Ели. По-спокойно си и беше, като сме заедно. Беше много приятно сутрин, като гледахме заедно Игри на волята. Това беше наистина приятно така, преживяване заедно на чашка кафенце или там орзо, каквото се прави. Аз сутрин ходих да купувам закуски от Пари Багет и заедно с Лия, която е седнала на столчето си и тя си хапва заедно с нас нещо от нейното меню, гледаме поредния епизод от Игри на волята и си го коментираме постоянно, защото и двете сме много в течение на всеки един епизод и какво става, те вече завършват почти и сега е много напрегнато какво ще се случи. За край на видеото, разбира се, няма да завърша с коментари на Игри на волята. Просто се отдадах малко на спомени. Тук си намерих две албумчета с снимки. Вкъщи в България имаме много снимки. Много снимки и когато се прибереме вече, нали, да оправяме книги и неща, които сме си заделили, за да може да се вземем за насам, една голяма част от багажа, който ще вземаме, ще бъдат такива снимки, още някои стари писма, т.е. спомени, които са останали там. Но измежду тези снимки, които са в тези малки две албумчета, намерих няколко снимки, за които аз ще ви ги показвам на екрана, а пък аз просто сега ще ви кажа по няколко думи за тях. И защо точно на тях попаднах и реших тях да споделя с вас. Първо, една от нашите зрителки,
така подхвърли идеята, каза, след като четеш от време на време писма от турнетата, защо не разкажеш някоя история от твоето минало и да покажеш някои снимки? Сигурно ще ви бъде интересно да ме видите като дете. А пък и така направих една асоциация през цялото време тази седмица. Бях заедно с Лия и Ели. Как ли аз съм изглеждала на възрастта на Лия, примерно, може да ви е интересно. Така че сега ще ви покажа една снимка. Тази първата снимка, която ще ви покажа, е на възраст 10 месеца. Там съм по-малка от Лия с 2 месеца. Може би това е една от първите снимки, която майка ми така е запазила. Пък едно време не се правиха толкова снимки. Дори ние на Ели правихме предимно диапозитиви, които ги пазим в България и ще си ги вземем тук, да намерим начин да си ги прожектираме, ще ни е много интересно. А пък и не знам как бихме могли да ги превърнем в някакви снимки или нещо в дигитална форма. Някои от тях може да поделиме с вас, разбира се, като такива спомени. А съвсем пък едно време снимки не са се правили. И дори снимките, направени едно време, разбира се, че са друг спомен. Една такава хартиен отпечатък на образа, който, както ви говорих преди за писмата, има си своя чар, че можеш да хваниш снимката, че можеш да видиш тази архивност, която тя излъчва. Тоест, тя е преживяла това време. Била е във времето 1900, примерно 62-а година, когато ще бъде една от снимките, когато аз съм била на годинка. Преживяла е всички тези години, за да дойде до времето, когато аз сега ще я държа в ръцете си. Една част от снимките обаче избеледняват и избеляват. Това е недостатъка на хартияния носител на снимка. Но всичко е тленно и нетрайно. Дори и дигиталните снимки сигурно един ден могат да изчезнат и да се развалят. Просто ако се развали носителем, където са запазените, най-вече те всички остават в нашите спомени. И, както се казва, всичко е записано някъде в тези акашови записи, в тези етерни области, където се свързва нашето съзнание. Една част в нашата мисъл и където ние правиме връзка с тази безкрайна библиотека, където са всички наши спомени, то ни изчезва, то си остава, щом веднъж е минало през нас. Също намерих една снимка, т.е. те са две снимки на аз с майка ми, тогава съм на една годинка точно, и аз с майката на баща ми, баба Донка, всъщност аз съм кръстена на нея, на бащата на майка ми, който се е казвал Димитър, а пък майката на баща ми Донка, та от Димитър и Донка е станало Даниела. Да не се сърдят и двамата. Да има нещо такова, първата буква, да не е точно като името на никой от тях, но в същото време да има буквата Д. Има много снимки от други моменти с майката на майка ми. Тя всъщност живя после с нас и аз най-вече помня нея, но в момента тази снимка ми попадна, която е с майката на баща ми. Въпреки че аз най-малко помня нея, тя и рано се замина. Аз бях още в детска градина, мисля, по него време. По-нататък вие ще видите снимка, на която съм на 3 годишна възраст. Тази снимка си спомням, че по него време, тъй като майка ми и баща ми, те са по професия учители. Били учители, една от професиите им, най-първата, тъй като са завършили двамата агрономически университет и са преподавали биология. Мисля, че баща ми е преподавал нещо свързано и с селско-стопанските машини, като машинознание или нещо от този род, но майка ми по-скоро е клоняла като специализация към биология. Помня, че ми беше много интересно. Значи съм била точно на тая 3 годишна възраст, когато тя ме водеше в техникума, където преподаваше. И аз ходих между учениците и им слагах някакви малки бележки с оценки. Спомням се, че имаше в кабинета една огромна гипсова отливка, направена на семка. Семка и на царевично зърно. Те се отваряха. Може би някои от вас помнят, защото и аз самата се спомням, когато бях в началното училище. По този начин ни показваха устройството на семките, на клетката. Имаше някакви макети големи. Сега ги показват дигитално и във вид на снимки и по компютри. Едно време беше по този начин. Много ми беше интересна тази семка огромната.
Учениците на майка ми ме харесваха, защото нали, аз някакво малко детенце, 3 годишно, постоянно ходих между тях да им оставам бележки по чиновете, общувах с тях. Като са малки, децата не са срамежливи. По-нататъка, значи това ще бъде 3 годишната ми снимка, която ще видите за времето, което ви разказвам сега. А ако се върна мъничко назад за тази за една годинка, по него време ние живяхме в Добрич, т.е. в Толбухин, както се водеше тогава. Майката на баща ми също си живееше в Толбухин, дори ние живеехме в тяхната, в къщата, т.е. на родителите на баща ми. Беше една къща, която се намираше до градската градина. Сега на него место е направена къщата музей на Йордан Йовков. Там беше точно къщата на баба ми, ние там живеехме. И заради това и майката на баща ми, баба Донка, присъства на снимката, тъй като явно рождения ден е бил в къщи. И така продължавам, защото това беше малко ретроспекция и се върнах на предната снимка. Казах ви за тая за 3 години, където ме виждате с тези топлинки, с чорапите, с жартери и с топката. Тъй като ви споменах, малко така разбъркан стана разговор, но това е пълна импровизация. Споменах ви, че родителите ми са били учители. За какво ви го казах? Тогава бяха учители в две могили Русенско. Тогава ние живеехме в една квартира. И това е двора на квартирата. Имаше голям двор. Там бях много радостна, че можех да си играя, защото бях свикнала да си играя в градината на баба ми и дядо ми. И винаги аз ходих и почти през цялото време, до като започна училище, прекарвах аз живота си и моите не само летни дни, но и въобще и през другото време ме оставиха много често родителите ми, при баба ми и дядо ми, родителите на майка ми, в Силистра. Там бях свикнала на двор и когато идвах при майка ми и баща ми, те ме взимаха в две могили, там също имаше двор, това ми беше приятно и си играех на топка. По-нататък, ето сега ще видите снимка от детската градина, т.е. тогава аз съм почти на 7 години. Дадаха ме на училище, като изпълних 7 годишна възраст, тогава почнах първи клас, значи това е било, може би, предучилищна възраст, както ме виждате. И това е също една връзка за сегашния сезон, защото ме виждате, че там съм в една народна носия. Това беше един вид дигизиране. Така. Носиите, които ни бяха облечени по времето на Коледа. Тогава не беше и Коледа, ми наближаваше Нова година. Не можеше да се празнува Коледа. Това беше капиталистическо схващане на празниците. Имаше си Дядо Мраз. Дядо Мраз беше с часовник на ръката си. И Снежанка беше една от учителките от нашата детска градина, която аз я познах. Не знам защо, но аз имах много така развита фантазия. Много обичах да чета книжки. Бяха ме научили да чета още от 4 годишна възраст. Обичах много приказките. Все едно, че живеех в приказките, като ги четях. И за Снежната царица, и за всякакви други Андерсенови приказки. Но не вярвах в Дядо Мраз, да ви кажа. Винаги го възприемах като нещо, което не съществува, разбира се. И когато ми носеха, си вземах подаръците от Дядо Мраз, най-последния подарък, си спомням, че беше една комплект гардеробче с масичка и столчета. Аз бях сигурна, че това го бяха купили моите родители. Майка ми и баща ми бяха го дали на тоя чичко Дядо Мраз с часовника да ми даде подаръка. Въобще не съм вярвала никога в Дядо Мраз. Във всякакви други неща фантазията ми вярваше, но точно в Дядо Мраз не вярвах. Детската градина беше едно от най-нелюбимите ми места. Абсолютно през цялото време те всъщност за малко ми бяха дали в детска градина, в тая две могили местото, където живеехме, където ме виждате на 3 години. Тогава бях за малко в детска градина. Аз избягах от детската градина, заедно с една моя приятелка, но по нейна инициатива. Аз общо взето бях много кротко дете. И тя ме накара да избягаме. И тъй като детската градина се намираше на такова место, че трябваше да се мине линията на влака, линиите на влака да се мине някакъв прелез и да се премине оттатъка, за да се продължи в града. Ние преминахме оттам и аз изведнъж се оказах на работното място на майка ми в училището, в техникума. Тя в техникум преподаваше и тя се изуми как може детето ѝ толкова малко, 3-4 годишно някъде, изведнъж да се озове при нея и от тогава пак ме дадаха при баба ми и дядо ми, защото да не бягам от детската градина. И аз там си изкарах до времето, когато вече станах предучилищна възраст и
беше задължително май едно време да минеш предучилищна възраст и така да влезеш в първи клас. И ме закараха в детската градина в Толбухин. Там имаше една детска градина близо до училището Славейков, което се нарича сега. И това место за мен беше безкрайно мразно, защото всички деца бяха свикнали предварително. Аз тъй или иначе не обичам детски градини, камо ли да отидеш там като ново дете. Това беше един много труден период от живота ми. И ето това, което ще ви покажа, ще е снимката общата на цялата ни група от детската градина. Възможно е да са и от другата група децата, защото ми се вижда, че са много. Имам много неприятни спомени от там. Аз много плачех. Все чаках майка ми. Тя беше целодневна детска градина. Трябваше да спим на обед. Аз не обичах да спя на обед. Почвах да плача за майка ми, още като ме завеждаха в детската градина. Учителките се чудиха какво да ме правят. Носили са ме на ръце да ме успокояват. Децата не обичат такива деца. И не общуваха с мене много. Аз горе-долу бях някакво самотно дете. Бяха ме бутнали веднъж. Бях паднала в... Там, където са умивалниците и туалетната, бях си ударила коляното, беше ми станало някакво топче зад коляното, после си спомням, че ме водиха по лекари. Но времето като минава, човек позабравя лошите неща и само така си му оставят приятните спомени от това, че тогава е бил малък, че все още е бил толкова младо същество. Спомням си от него време миризмата на белина, която идваше, когато сутринта майка ми ме водеше в детската градина, а пък те явно са миели подовите и стълбищата с вода, в която са сложили белина за дезинфекция и от него време още не я обичах. Друго нещо, което никак не обичам от времето от детската градина ми е останало, пак така свързано с миризма, е миризмата на нафталин. Не знам защо, но там децата явно си правиха някакви такива шегички помежду си. Имаше момчетата, както винаги, са по-палави. Имаше едни момчета, които бяха взели от къщи топчета с нафталин. И когато ни слагаха да ядеме на обяд от супата, и те си правиха така-то направо малко гадни шегички, минаваха и понякога да развалят супата на детето, което, нали, ще яде, пускаха някакви топчета с нафталин вътре в купичката. То, разбира се, не можеш да ядеш. Не си спомням госпожите там, т.е. другарките, карали ли са се на такива деца, какво е било и що, но имаше такива едни палавници в нашата група, които си правиха неприятни шеги. От тогава никак не обичам миризмата на нафталин и също на белина. Така някак си ми припомнят на времето, когато аз трябваше да ходя в тази детска градина. И затова предимно харесвах да си седя при баба и дядо в Силистра. Там имаше един голям и хубав двор, но това ще бъде тема за друг спомен, да ви го разказвам някой друг път. Малко неподреден стана спомена ми. Не знам какво ще кажете, интересно ли ви беше или не. Но все пак снимките, може би, са ви били интересни да видите как съм изглеждала като малка. То, когато на човек му нахлуе спомените в главата, аз си го представям като филм. Виждам как е било, но като започнеш да го разказваш, то ту едното, ту другото, аз си го виждам и някак то протича като филм в главата ми, но да го разказваш на хора, които нямат понятие от тебе и от твоят живот, сигурно не излиза много разбираемо. Но горе-долу някак си това са спомените, които изведнъж дойдоха при мен, когато намерих тези албумчета, а пък в същото време се връщам от дома на Ели с впечатления от малката Лия. И ми се прииска по този начин да завърша моя влог с малко спомени за бебешки години, детски години и предстоящата нова година, която идва тук. Тези празници, които те първо отново ще украсят домовете ни, а пък и улиците с такива хубави коледни украшения и настроението ще бъде толкова хубаво. Да си мисля, че дори в тази неприятна детска градина, когато идваше нова година, винаги беше приятно. От една страна, че ни пускаха в ваканция и аз трябваше да си поседя в къщи и няма да ходя на детска градина. От друга страна, все пак в такъв момент, дори и децата започват да си играят и да са по-весели, да общуват по-добре помежду си, човек започва да се чувства по-добре. Вие може да кажете, какви спомени имате от вашите детски градини? Обичахте ли да ходите на детска градина? Приятно ли ви беше? Хубави спомени ли имате? Има ли някой като мен да има подобни, не особено хубави спомени от детската си градина? Това ще бъде края на моя влог. Благодаря ви, че бяхте с мен до тук.
Ще предстои нещо много интересно да ви разкажа в следващия мой влог. Но първо вие ще видите един много интересен влог на Ели с това, за което ви загатнах, че някъде отивахме ние днес, но къде? Ще разберете в петък в влога на Нели. Във влога на Ели. А във влога на Нели, който ще бъде следващия, и това може би ще бъде някъде понеделника, евентуално, може би понеделник, ще кача моя следващ влог. Ще видите нещо много интересно, но въобще няма да ви загатвам даже какво и що ще бъде, ще го видите тогава. Довиждане, приятели! До скоро!